Хора, днес затваряме футболни карти на Евро 2016. Може да ни се паднат от 72 лайнъп карти 1 на 25, Team Logos 1 на 3, Rising Stars 1 на 6, Fans Favorite 1 на 7, Wants to Watch 1 на 7, Diamonds 1 на 7, Defensive Rock 1 на 9, Goal Stoppers 1 на 9, Panini AXL 1 на 9, Game Changers 1 на 17, UEFA Евро 2016 1 на 33, Official Mascot на 1,50. Да започваме видеото. Малки проблеми. Трябва да внимавате картата да не се скъсате, докато я отваряте. Стотината се засипете качеството й. И първите пакетата са Fans Favorite David Alaba, Team лого на Русия, Team лого на Словения, Сократис Папастанотополус от Гърция, Еракли Мангала от Франция и Персиян Скейбрет от Норвегия. Второто пакетче без ножицата. Game Center Диого Зот Коста от Швейцария, Харис Сеферовиц, логото на Словения, Фенан и Бисевич от Босния и Херцеговина, Зон Оси от Ирландия и Александър Драгович от Австрия. Време и за третото пакетче. Rising Star Joshua King, половината на отбора на Германия, логото на Сърбия, Зак Уилсър от Англия, Кристиано Роналдо от Португалия и Войченек Чезни от Полша. Сега четвъртото пакетче. Голстопър Хуго Лолис от Франция, отбора на Швейцария, логото на Австрия, Жан Луизи Буфон от Италия, Ян Вертоген от Белгия и Вердан Корлука от Харватия. И петото пакетче. Петото пакетче ни се пада One to Watch Едър от Португалия, отбора на Словакия, част от него, Валан Бехрами от Швейцария, Алан Загоев от Русия, Данни от Португалия и Клаудио Марсисио от Италия. Шестото. Пада ни се Rising Star Мохамед Бесиц. От Турция ни се пада Мехмет Топал. От Турция също Онур Кирвак. От Република Ирландия Джеймс Маклен. От Франция Пол Погба и Андре Пирло от Италия. Седмото. Падни се Емил Фосберг Rising Star, Валон Бехрами от Швейцария, Стефан Лихтенстайнер също от Швейцария, Себастиан Мила от Полша, Ценан Луис от Босна и Херцеговина и Костас Мановас от Гърция. Осмото пакетче. Седмото. И се пада Джеймс Милър Дейнамо, част от отбора на Харватия, Йохан Елмандер от Швеция, Ромел Лукако от Белгия, Карим Бензема от Франция и Иско от Испания. Деветото пакетче. Паднице 5 Defensive Rock, логото на Полша, Когана Голонил от Турция, Орган Цаско от Ниланд от Норвегия, Андрес Шурер от Германия и Мануел Нойер от Германия също. И последното финално пакетче. Пада ни се Зоран Тосич от Сърбия, част от отбора на Швейцария, логото на Чехия, Джером Боатенг от Германия, Зак Уилсър от Англия и Кристиано Роналдо от Португалия.
И това беше днешното видео, приятели, очаквайте другото.